Защо трябва да се приемат пренатални витамини и фолиева киселина по време на бременността? Още преди зачеването може да дадете добър старт на развитието на плода, като приемате фолиева киселина. Фолиевата киселина е един от витамините група Б, който помага за развитието на вашето бебе и по-специално на неговата неврална тръба. Тялото ви ще използва много фолиева киселина през първите гестационни седмици, така че приемането и преди да забременеете позволява в тялото ви да се натрупат резерви, за да бъдат на лице, когато са необходими. Препоръчената доза е 400 микрограма дневно до настъпването на 13-та гестационна седмица. Пренатални добавки или витамини може да се приемат през цялата бременност, както и след като родите. Много жени избират комбинирани витамини за бремени, които им осигуряват пълна и необходима доза за целия период на бременността, които съдържат и фолиева киселина.